Здравейте! Казвам се Стефан Калинов, 12-ти клас съм и съм горд член на Градски ученически парламент Шумен. Това е едно от поредицата видеа, в които ние, членовете на Градски ученически парламент, ще ви говорим за сферите на развитие. На мен се падна честта да ви разкажа малко за сферата на социалната дейност и доброволчеството. Тя инициира развитието на доброволчеството и, разбира се, подкрепата за социалната промяна и социалната дейност. Градски ученически парламент започна ударно с първото ни обучение по кариерно ориентиране 101, което премина при изключително голям интерес и насърчи социалната промяна в нашия град. Накара всеки един от участниците да започне да мисли за това на къде иска да се ориентира кариерно. А ти очаквай още събития от Градския ученически парламент, свързани с доброволчеството.